Здравейте! Вие сте отново да готвим с Майкъл. Това видео е предназначено за един мой приятел, който живее на север, как да си направи тахан с мед. Необходими съставки са тахан, не толкова много колкото аз имам, но ще свърши работа. Мед, подходяща съдинка, в която да разбъркаме двете съставки. И почваме. Разбърквате хубаво, защото тахана отделя олио на върха. Трябва да е едно към едно. Да, този моя приятел трябва да знае, че трябва да е едно към едно. Бъркате, слагате половината с тахан в тази съдинка. Може и по-голяма съдинка, ако искате, но трябва да имате повече тахан. И може и по-малка, с по-малко тахан, съответно. Така. Значи разбърквате го хубаво. Да го оставим малко тук да се оттече. Така, оставяме го да се оттече и добавяме още толкова мед от пчелите. Как се затегне? Залепнаме този мед. Но моят приятел, надявам се да има много буркани и така да не му е залепнал този мед. И го добавяте този мед вътре така. Може да бъркате едновременно, докато го изтичате. Трябва да стане една хубава консистентна течност на едно към едно. Аз затова съм си подготвил, както виждате, втори буркан, защото знам, че този няма да ми стигне и няма да ми е достатъчно сладко. Така ще го оставим тук малко, той се сточи вътре. Да, облизвайте, от време на време облизвайте. Отваряме втория буркан, корбан. И добавяме още медец. Така. Този е натурален пчелен мед от пчелите майки. Стига толкова си мисля. Да, този моя приятел, да не му казвам името Лазар, се ме пита, бе, как го правиш този тахан с мед? И аз сега реших да направя едно видео, сега да види човека как го правя. Мога да му дойде и щака и той да си направи. Както виждате, почва се сгъстява. Бъркате да стане една смес. Да, почва да... Много е вкусно. Добър е за кости, за отделителната система. За много неща е добър. Сега сигурно това моят приятел, ако си направи такова, той ще има много ортаци. Те всички ще искат да грабят от това нещо. Значи, както виждате, вече всичко е готово в нашата кухня. И когато е готово, се казва така: да ви е сладко. Да ви е...